Там ще бъде много лошо и ще паднем. Там ще бъде много лошо и ще паднем. Няма да падаш, как ще падаш? Ние ходили ли сме тук? Не. Аз виждам леката. Да, има рекичка. Да. Ето там има други лифтове. Виж водопада на реката. Има водопад? Да, водопад. Къде отиваме сега? Къде отиваме ли? На снега. На снега? Да. И ако няма сняг? Ако има, ще правим снежни топки. Ще се целим ли? Да. И ти ще направиш по-голяма. Така ли? И после ще ме оцели с целия. Целия ще оцеля. Да. Сега горе ще има едно езеро. Едно зело. Да. И един лед от сняг. Не знам дали лед ще има. Май тук ще стане много лошо. Къде паркира колата? Долу паркирах, къде? И как ще стигнем до нея? Пиша? Писа? Да. До тук? Ще слезнем от тук пиша, да. Не иска ли с лифт? С лифта се качим само. Държиш ли се здраво? Да. Това е 1 плюс... На цифрата 1 плюс 1. Виж 1 плюс 1. Къде видя? Ето тук. Това е 11. Да, 11. Другото кое е? 2 и 1. 1 и 2, кое е това? 19. Не, 12. Да, 12. А другото?
и 13. Не бе, 13. 13. А другото? Ама аз не го виждам. Кое е след 13? Трябва да... Ако се доближим, мисля, че каза, като се доближим. Това бутусите ли ми са? Да. Бутусите, снежните бутуси. Боти. Боти. Да. Аз имам и други бутуси. Да, аз имам и други бутуси. Ще паднеш по някое време. Защо? Защото не се държиш. Ето, хванах се. Ама аз се фадах ето тук. Здраво се дръж, да. Това се казва Цителинайсе. Точно така. Да, Цителинайсе. Браво. Няма някоя мечка. Да, няма. Само и там има. Да, там ще ни опласи някоя мечка. Пак ли е запушен този нос? Да. М? Да. Ти го бърка в носа, ей. Ти го бърка в то. Не така. Абе. Не ли се бъркат? Не дръж с двете ръце, ще паднеш. Защо ще падна? Ами, защото може да се разклати лифта и да паднеш. Колко ще остане в лифта да стоим? Още малко и ще пристигнем. До снега? Не, Ами до къде? до хижата. Ама няма ли сняг? Сега ще видим, може и да има. Ама виж какви ухи. Значи има сняг. М? Значи има сняг, като има и ухи. Не винаги. Защо да къс винаги? Казах не винаги. Защо каза не винаги? Защото лятото няма много сняг. Бутусите ми са за снега, бе. Дай бека. Да бе, няма да бекам. Да, не бекам. Сега ще видим дали има сняг. Още ще се катерим нагоре. И ще видим снега. Сигурно, ако има. Сега ще минем междинната станция. И ще видим снег.